други събития, които организираме на календара на нашия сайт, tuk-tam.bg. Например, вече всяка седмица има редовна среща след работа в 6:30 в напълно неофициален формат, ще се запознаете с нови хора. На сайта ни може да видите календара за май, скоро ще бъде обявени местата за юни, къде се събираме. Освен това, ако някой от вас се интересува от дейността на организацията, ние разработваме различни проекти, може да се включите много активно, защото от миналата седмица направихме отворени работни срещи. Давам пример, ако имате интерес в сферата на маркетинг и PR, може да се включите в тази сфера на дейност на TUKTAM. В момента готвим и форум на кариера в България, който ще бъде през септември тази година. Ако смятате, че това ще бъде интересно за вас да помогнете за най-големия кариерен форум за хора, които са завършили в чужбина, също сте добре дошли на някои от работните ни срещи. Да ви кажа, може би, как ще протече събитието, преди да дам думата на Дейн от Заедно в час. Господин Паси ще има 15 минутки да представи своите рецепти за успех, това, което подготвя за вас. След това 30 минути до и 40 ще отговаряме на вашите въпроси, въпросите, които сте изпратили при регистрацията. След това ще направим кратка пауза по технически причини и след това ще имаме отворени въпроси, т.е. ако вашия въпрос не е бил зададен или в процеса на разговор ви е хрумнало нещо друго, ще може да задавате вашите въпроси. След това, ако 8:05 трябва да сме приключили с официалната част, ще имаме възможност да си общуваме заедно и с господин Паси, надявам се, че той ще отговаря на допълнителни въпроси. И трябва да сме си тръгнали до 8:20, иначе ще ни изгоним. Това е много важно. Дени, ще кажеш ли за заедно в час минутка? Може би друго важно нещо, Кирил ще ми извини, че пропуснах. Всъщност съм модератор на събитието и човек, който ще бъде да задава въпроси днес, е един от активните членове на TUKTAM, Кирил Радев. Така че веднага след Дени, давам да го. Здравейте, аз съм Деница от Заедно в час, аз съм един от новите учители по програмата. Заедно в час е една доста нова програма, по която млади хора стават учители за 2 години. В момента има 21 учители в 6 града в страната, а тази есен ще бъдем още 40 човека. Може да научите повече за Заедно в час на нашия сайт заедновчас.bg или да ни подкрепите на вчаззадружно.bg. Това е нашата платформа за подкрепа на нашите учители на различните проекти и инициативи, които развиват и които и аз с моите колеги ще се включим от есента. Днес има доста от нас, настоящи нови учители, така че ако ви е интересно да научите повече за програмата, по време на почивката трябва да ни намерите да си поговорим. И приятно! Всеки момент ще дам и думата на господин Паси. Много се радвам първо за възможността да бъда днес сред вас. Благодаря за въпросите, които сте ми приготвили, които после по-късно ще задавам. Колебаех се много дали да представя господин Паси, по-скоро има желанието да го представя, но си мисля, че ви го познавате толкова добре, че всяко представяне малко така, дори евентуално малко нахално може да изглежда. От друга гледна точка, вие сте прочели едно много пълно допълващо представяне от нашето за събитието. Аз все пак си поставих за цел така, да ви изненадам и да ви кажа какво все още, освен лютите чушки, които господин Паси яде в изобилие или пък говори с пингвините, какво може би още вие няма да знаете за него. И това е, например, че има връх кръста на негово име, че тича доста често поне по 10 км през седмицата и също така, че може да пилотира F-16, ако не греша модела. Така че имам един изключителен гост и преди да ви дам думата, така не мога да се въздържа да попитам, има ли нещо, което вие не бихте направили? От тази широка палитра, нали, което се въздържате да направите. Много гледам да се ограничавам. Благодаря най-напред за поканата, благодаря за това щедро представяне. Когато Кирчо започна стачи, вероятно ще чували. Но виждате, вие сте вчели си вечо. Се сетих за Хенри Кисинджер на времето представянето на един благотворителна вечеря и казват: Хенри Кисинджер, всички го познавате, няма нужда от представяне. Той взема и какво не казва: Хенри, два-три комплимента нямаше да наведя.
Така че благодаря за тия комплимента, благодаря за всичко останало. Благодаря и за покажа тук отпред, ако не възразявате. Най-напред аз бях зарадван, но и леко изненадан от поканата да излагам пред вас рецепти за успех. Нямам самочувствието на човек, който има рецепти за успех, нито на човек, който чак толкова се е преуспял, така да се каже. Работил съм доста, аз съм вече на 56 години и съм така целенасочени усилия в една или друга посока, полагам от как съм в 8 клас. Тогава се ориентирах към математиката и това е и отговор на един от въпросите, които са ми задали. Това беше първия случай в живота, когато се спомням, че си избрах една дългосрочна цел. 8 клас и реших, че ще се занимавам с математика, като колебанието ми беше дали да е математика или физика и окончателно се оформи настроението ми към математика някъде към 10 клас. След което се занимавах честно и почтено с тази благородна наука някъде до 1991-1992 година, когато окончателно си смених професията и продължих на политическото поприще, на което бях започнал и малко по-рано. Така че нямам самочувствието на успелия човек, който да ръси тук бисери истини от последна или от първа инстанция. Мога дори много повече са проектите, в които не съм успял, отколкото проектите, в които съм успял. Но това не ме обезкуражава, това ми кара да вярвам, че успехът е първо пред мен. Аз очаквам нови успехи и наистина съм се фокусирал върху това. Но си взех няколко книги тук със себе си, за да опитам да споделя с вас, да ви покажа книги на хора, които наистина са успели. Това са автори на успешни проекти, които са един автор, коалиция от автори, дори до цели народи. Често пъти успехът в много области се свежда до оцеляване. Дори в днешно време има много хора, за които успехът това е да оцелеш. А има хора пък, и вие сте го гледали това по Discovery Channel, на които професията им е да се преборват за оцеляване и да учат останалите хора как да оцеляват в абсолютно всякакви възможни хипотетични ситуации. Аз ще започна точно от там, от Discovery Channel, и ще ви покажа книгата на един човек, който има Ultimate Survival, се казва неговата програма, Bear Grylls. Той е един човек, който е минал през школата на специалните военновъздушни сили на Великобритания, където е придобил всички тези умения и аз докато четях биографията му, а тази биография засяга периода преди да се втурне в Discovery Channel, засяга един период, в който той проявява една изключителна упоритост в постигане на свои изключително трудни цели. Комбинация от непостижимост на целта и воля на характера наистина прави този човек и неговото усилие в висша степен успешно. Така че това е една от книгите, в която може да намерите една рецепта за успех или по-точно цял наръчник, цяла енциклопедия за това как да постигнем успеха в тази област. И може би не само в тази област, упорството е инструмент, който помага в всяка една област, в която държите да постигнете успех. Човек подобен на Bear Grylls, но успял както в подобни екстремални условия многократно, така и в бизнеса си, който също интересно по стечение на обстоятелствата е англичанин, е забележителният Ричард Брансън. Ричард Брансън, който е постигнал десетки световни рекорди по минаване по въздух, под вода, над вода, в космос, Северен полюс, Южен полюс, екватора и така нататък и така нататък. Освен всичко друго, показва забележителна изобретателност в областта на бизнеса и той е човек, който си започва своята кариера като издател на училищен вестник.
училищен вестник, решава, че в тази, това е една ниша за него и с воля и с упоритост той от издател на училищен вестник се превръща в един от топ милиардерите на света в момента. И човекът, с когото вероятно някой от вас, на някой от вас предстои да лети в космоса като негов пасажер. Той е човек, чийто полет на фантазията отишъл вече в космоса, предлага услугата космически туризъм. Има един българин, който си е купил билет, знам за неговите бъдещи полети. И това е наистина един абсолютно забележителен човек. Аз не познавах неговата дейност до деня, в който издателството ни ми се обади на мен, защото и то беше чело това CV, което Кирчо разказа. И ми каза, слушай, искаш ли да напишеш предговора към книгата на Ричард Брансън, викам, трябва да я видя първо. И видях и с огромно удоволствие така се втурнах в приключението и се стигна дори до въпросния предговор, за който споменах. Така че това са пример. А между другото, Ричард Брансън, много интересно, той е бил болен от една болест, за която в момента се смята, че голяма част от подрастващото поколение страда. Това е болестта дислексия. Едно време, по мое време, нямаше известна такава диагноза дислексия. По наше време казваха, бе, той е много умен, ама не учи. Или казваха, той е разсеян. Днеска има много сериозни изследвания това какво е дислексията, как, какво, що. Та Ричард Брансън е доказан дислектик, който преодолява по начин, които ще прочетете тук, тая своя особеност. Аз дори няма наричам изстрадание, тая своя особеност, защото много голяма част от хората се оказва, че имат подобна диагноза. И стига до най-големите височини и на спортните, и на бизнес постиженията. Това са хора, които са направили нещо с усилието на своята воля. Но за да оцелееш, респективно за да постигнеш някакъв успех, или много често се случва така, че уменията ти за оцеляване може да ги превърнеш в успех в друга област. Това може да се случи да бъде и роден. Това рядко се случва и не разчитайте на това, не смятайте, че който само тези, от които това е родено, могат да го постигнат, но има и хора, които така се каже, наследствено получават таланта за оцеляване и таланта за успех. И това е следващата книга, която не отдавна имах възможност да прочета. Това е за едно забележително мексиканско племе, то се нарича Тарахумара. И това племе живее в Медения каньон в северо-западно Мексико. И това загадъчно племе от суператлети има таланта да тича стотици мили и километри без пир. Те се хранят, основната им така хранителна добавка, която използват, и често това е заместителна храна, това са едни семена от чия. Чията са едни мънички семенца, като причат нещо на макови семена, но са от друго растение. И тези хора са наследили и от векове вече практикуват това, което за нормалното човечество се смята за вълшебно постижение. И тук тази книга се разказва за хора, които се научават от въпросното индианско племе как се прави тази работа, и отиват и се явяват на някакви състезания по супермаратони, за които аз самия наистина чакам, правя някакъв древен джогинг в парка. Обаче това е нещо, което далеч надвишава моята представа за човешка издръжливост. И това, което тук казват в книгата, че прекрасното на човешкото съзнание е, че в момента, в който той стигне до това, което смята за свой предел, за своя граница, вижда, че изведнъж се открива един чисто нов хоризонт, в който ти се втурваш на нова сметка и с нови сили. Така че това е друга книга, която ви препоръчвам да прочетете. Наистина, за мен беше огромно интелектуално удоволствие. И значи това бяха двама души, едно цяло племе, и преминаваме към това как може да оцелее една цяла нация.
За оцеляването на тази една цяла нация, аз ви предлагам да се запознаете с книгата «Нацията Новато», което за мен е настолна книга. Това е едно уникално изследване за израелското икономическо чудо. Израелското икономическо чудо, което много хора не знаят и се чудят как така се е бръкнало, тези двама автори, които са американски журналисти Дан Сенор и Сол Сингър, намират много причини за това израелската нация от 48 година насам да успее и да преуспее. Но една от основните причини, които те смятат за това, това е израелската армия. Тъй като израелската военна машина е една много широка пирамида, т.е. има малко генерали и много редници и лейтенанти, иначе казано обратно на това, което е по-типично за Европа, където важи в пълна степен поговорката много вожд, малко индианец. Там обратното има повече шерпи и по-малко вождове. И тези израелски военни съединения, които от 48 година до сега са непрекъснато в бойна обстановка, се ръководят по правило не от генерали, а от лейтенанти. Лейтенанти по 23, 25, 26 години. Тези момчета и момичета, поставени в реална бойна обстановка, трябва сами да взимат решенията за своето оцеляване. Той не пита генерала, той не гледа инструкциите, защото всяка ситуация е уникална, няма инструкция за оцеляване. И те, изобретявайки добрия изход от ситуацията, каляват у себе си едни умения, които са предават от поколение на поколение, вече 60-70 години. И след като тези лейтенанти отидат в цивилния живот, те поемат управлението на фирми, на компании, в които компании те проявяват абсолютно същата изобретателност, която са тренирали в въоръжените сили на Израел. И затова в момента в Израел ще видите едно огромно присъствие на американски компании, които нямат филиал никъде другаде извън Съединените щати, освен в Израел. Типичен такъв пример е компанията Intel, а и други високотехнологични компании също имат много сериозно съсредоточаване в Израел. Така че това е една рецепта за оцеляване. Казвам за оцеляване, защото много добре знаете, че Израел е обграден от всякъде от неприятелски държави и е имал шанса през последните десетилетия да воюва с всяка една от тях. И така стигаме до една книжка, която много бързо се чете и която ще ви достави огромно удоволствие. Тя се нарича «Добрият късмет». Авторите са Алекс Рубира и Фернандо Триес де Бес. Много тънка, чете се за 2 часа буквално. Това е една книга, в която тя е нещо като приказка за добрия рицар и за лошия рицар, черния рицар и белия рицар. И тя описва как човек, който посвещава живота на правилните усилия, значи тази книга казва следното: помогни си сам, за да ти помогне и Господ. Как ако всички необходими усилия положиш в преследването на една кауза, в края на краищата природата ще направи така, че ще ти изпрати късмета, защото това е късмет, който ти сам си изработил. Това не е случайният късмет на хвърляне на зарче. Това е късмета, който ти си си предизвикал чрез своето усилие и своя труд. И така, за да завърша този книжен преглед, стигам до последната книга, която бех подготвил така да ви покажа. Това е книга на една американска професорка, тя се нарича Сони Любомирски, а книгата, преведена на български, се нарича «Пътя към щастието». И както ще видите тук, има една ябълка, която ябълка е разрязана в някакво съотношение. Съотношението е 60 към 40, в което е разрязана тази ябълка. И въпросната американска психоложка доказва с изследванията, които правиме, че някакъв из Калифорния беше, с изследванията, които прави, доказва, че около 40% от нашата съдба е в нашите собствени ръце. Около 60% от нашата съдба е нещо извън нас. Това са някакви гени, това е някаква наследственост, това са някакви съседи, които сме получили, да речем някакво правителство, което сме наследили от някого и не сме имали време още да сменим, и така нататък, и така нататък.
Да, точно така, не сме имали време още да сме. Но има едни 40%, които са изцяло в нашите ръце. Изцяло в нашите ръце, а тези 40% могат да преобразят нашата съдба на 180 градуса. Значи това са едни 40%, които не само на 40% ще направят отклонението, те могат да направят отклонението на 180% и пътя ни да поеме по качествено нов начин, отколкото този, за който ние сме очаквали или нашите гени така са го класнали. Да. Това са горе-долу, сигурно минаха уния 15 минути, за които говорихме. Това са книгите, които... Аз съм чел и доста други книги на тая тема, но тези са, които са ми направили най-силно впечатление. И затова реших да споделя с вас не просто всичко, а книги, които са ми направили много силно впечатление. И смятам, че във всяка една от тях може да намерите една или повече рецепти за успех, но ако трябва да следа рецептите до две, едното е правилната посока, второто е достатъчно упоритост. Защото ако вложите много упоритост в неправилната посока, няма да стане, или пък ако вложите недостатъчно усилия в правилната посока, пак няма да стане, така че това е златната комбинация, която в някаква степен гарантира успех. Това беше уводната част. Сега Кирила наред и вие сте наред. Така, мерси. Изложението ви директно провокира в мен няколко въпроса, но нека... Нека започнем от това, което казахте и в началото и съвсем накрая за посоката. Казахте, че сте избрали да се занимавате с математика, когато сте били в 8-ми клас. Аз скоро видях една графика, която изобразяваше следното. Нали има птици ордината за тези, които така не са толкова математически ориентирани. Това е на графика, в която имаше много прави, които минаваха през центъра под различен наклон, като на хоризонталата беше изобразено усилието, на вертикала беше популярността. И тази, която беше най-близко до популярността, т.е. с най-малко усилие ставаш най-популярен, това беше политика. Следващата професия подред беше автора, и следващата беше актьор и така нататък, а най-долу в дясно, която беше почти хоризонтална, т.е. много усилие, почти никаква известност, това беше математика. Въпрос към вас е, вие как се насочихте към политиката? Ами най-напред аз не съм си поставил за цел да бъда известен. Това не ме е вълнувало. По-скоро съм си поставил някакви цели, които да постигна. А с политика, може би за пръв път формулирах у себе си възторг към политиката. Някъде през есента на 1981 година имах по това време покана от мои колеги математици от Полша да говоря пред един математически конгрес в Данск. И не щеше ли точно по време на нашия конгрес, а впрочем нашите домакини така го беха изчислили, за да направят съответната реклама, в Гданск също се провеждаше конгреса на солидарност. И това са едни такива библейски времена, в които се случваха неща, които към днешна дата няма как да се случат в България, в Полша или в Европа или в страните, които вие идвате. Но това беше едно изключително очарователно събитие, което ме запали. И аз и преди това имах някакъв вкус към политиката, но това нещо наистина истински ме запали и викам, бе, искам да има такова нещо и у нас в България и у нас да направим нещо като солидарност, нещо такова, нещо такова. И имах големия късмет, че буквално на същата или следващата година мой приятел ми каза, слушай, искам да ми помогнеш, захванал съм с една работа по едно време, български управители бяха решили да правят на Витоша една зимна спартакиада. Но този мой приятел, много умен човек, колега от математическия факултет, беше изчислил, че ако се случи тази зимна спартакиада, ще бъдат унищожени сума и
сума и резервати на, на Витоша, като Бистришко бранище, което е най-стария екорезерват на Балканския полуостров, и ще, се, ще бъдат нанесени непоправими екологични щети. И той ме увлече в една битка с тогавашното ръководство на страната в името на защитата на тези резервати. И две, тъй като страната ни кандидатстваше два пъти, един път за игрите през 1984-та, втори път 1986-та, ако не се лъжа, нещо такова, решението се взимаше 4 години по-рано и два последователни такива тура. Ние се втурнахме в една такава битка, не много публично, но пък и не много скришно, и видяхме, че работи. В края на краищата усилията на, на този човек и на групата, която той беше събрал, успяха и допринесеха за това, защото да бъде спасен въпросния резерват. Така че така започнах малко по малко да влизам в политиката, но когато истински така излезах наяве в политиката, беше през 1985 година, когато бяха сменени за пореден път имената на българските турци, тогава вече реших, че това е нещо, което не мога да си позволя така да го подмина с мълчание, и участвах в една група, която се опитахме да направим нещо героично. Нищо героично не направихме, трябва да ви призная. Всичките опити да станем герои се провалиха, но вложихме така по нещо от себе си в противодействие на този така заклеймен в последствие възродителен процес. И така малко по малко влезах после в екогласност. Това беше някакъв 1989 година. От екогласност участвах в групата, която създадахме, Зелената партия. С Зелената партия участвахме и с екогласност в учредяването на СДС, след което по силата на тази логика и инерция станах и депутат в Великото народно събрание от името на СДС, и на първия месец, след като бяхме избрани, дори не знам дали имаше и месец, вече предложих България да излезе от Варшавския договор, да се разпадне Варшавския договор и да влизаме в НАТО. Същата година предложихме и още две важни инициативи. Едната беше да влезем в Европейския съюз, а другата беше да се присъединим към усилията на международната коалиция в Персийския залив за освобождаването на Кувейт от Садам Хюсейн. И за завърших на парламентарната ми дейност в Великото народно събрание през 1991 година, така от големите по-видими инициативи, които предприехме, беше поканването и гостуването в България на 14-тия Далай Лама, когато всички сте виждали по телевизията, тибетския Далай Лама. Това е неговата първа и за сега единствена визита в България, октомври 1991 година. Така че това беше механизъм, по който бях увлечен, бях заслукан от политиката, просто времената се меняха. И това съвпадаше и с приключването на един горе-долу 6-7 годишен математически проект, който бяхме подхванали в математическия факултет и математическия институт. Така че виждах, че приключвам нещо голямо и ми се щеше да започне нещо не по-малко. И така малко по малко превключих от политиката към, от математиката към политиката, но за математиката трябва да ви кажа, че това е начин на мислене. Това не е професия, това е начин на мислене. Така че един ден, като когато се наложи да напусна този свят, аз ще го напусна със същия начин на мислене, който съм формирал или дооформил в математическия факултет. Ами добре, да продължим тогава от целите. Нормално е, когато е, всеки от нас, включително и вие, си поставяте високи цели, а ние чухме някои от тях и ще говорим за някои от другите до края на вечерта. Неминуемо човек се сблъска с сериозни трудности, които трябва да преодолява. Как вие срещате трудностите? Какво ви помага да ги преодолеете и как си имате такива трудни решения в трудни моменти? И много важно е да си убеден в крайната цел. Както собствена стойност, така и спомагателна стойност беше визитата на папа Йоан Павел II в България. За пръв път отидахме при папата през 1994 година, защото
Много искахме папата да дойде в България, да каже виновна ли е България за атентата срещу него, не е ли виновна, да се сложи в края на краищата някакъв ред в тая тема, защото до тогава цареше някакъв пълен хаос. Един казва виновна, много се беше политизирал въпроса. Антикомунистите казваха, вие комунисти искахте да го убиете, комунистите казваха, вие в момента черните държавата, защото ние не сме искали такова нещо и абсолютно безплодна вътрешно-политическа дискусия. И отидахме ние при папата и папата ни каза, вижте по момчета, аз знам, че България е невинна, обаче аз искам да дойда, това не да го кажа от тук, от Ватикана, аз искам да дойда в България и там да го кажа. Викам, добре. И от 1994 година започнахме упорито да работим за поканването на папата в София, като първата покана, която отправихме, беше посрещата в България и наистина на нож. Ама на такъв огромен нож, какъвто днес не може да си представите, защото просто времената тогава бяха други. Недоволство от страна на определени политически кръгове, от обществени кръгове, православни кръгове и така нататък и така нататък. Но след 8 годишно усилие, то пък имаше за мой късмет, вече бях и външен министър, през 2002 година успяхме да увенчаем тази кауза с един берец и папата каза да, идва. И наистина дойде и каза това, което ни беше обещал 1994 година, че България е невинна в покушението срещу мен през 1981 година, ако не се лъжа вече. Така че, когато знаеш, че една кауза е справедлива, когато знаеш, че тя е вярната, няма защо да се съобразяваш с всички критици, които ще ти кажат по пътя, ти не дай да правиш това. Също беше горе-долу и с НАТО. НАТО в 90-та година, като предложихме България да излезе от Варшавския договор, тази идея се подкрепеше от 15% от българското население, 85% бяха против. 2004 година, когато влизахме в НАТО, щатите бяха обърнати. Към 70% беше подкрепата и около 15% да речем имало против, т.е. съвсем незначителна съпротива, практически никога. Така че за мен това е важното, да си сигурен в крайната цел и да вървиш нататък. Добре. Нека да продължим тогава разговор в тази посока. Взимането на трудни решения. Често се говори в рамките на политиката и за морала в политиката. Вие случва ли се да взимате трудни морални решения? Как взимате такива решения? Какво да ви кажа? Имал съм късмета да не съм бил изправен пред огромни морални дилеми или поне в момента не помня за такива. Често пъти съм бил в мълцинство. Например, една от дилемите, с която обаче аз лично нямам проблем, много политици имат проблем, но аз нямам. Те казват, мнозинството не смята така. Но за мен това не е аргумент, как смята мнозинството. Край на краища, ако се опрем на Библията, Библията е казано, истината ще се разкрие пред малцина. Така че ролята на политиците е да сменят мнението на обществото, да напътват обществото и най-вече да го правят това по най-противоречивите каузи. Това, което в момента залива Европа, а в още по-голяма степен залива България, това е популизма. Да кажеш нещо не защото то е вярно, а нещо за да се харесаш на публиката. Това е популизъм. И популизма е нещо, което смятам за най-мощния убиец на демокрацията. За съжаление, популизма е рожба и грубокопач на демокрацията в едно и също време. Добре. Но някоя продука, понеже моята биография е напълно публична и какво ли не се пише за мен и тук и там, често пъти верни неща, по някой път неверни, друг път, които не знам дали са верни изобщо. Така че ако вие сте забелязали, че аз някъде нещо съм бил
некоректен с самима морална дилема, припомнете ми го, за да, за да говорим по тази конкретна тема. Не бягам от никакви разговори. Добре, може би... Значи едно от нещата, които мога да ви кажа, е, че статии, които съм писал 90-та, 91-та, 92-та година, днес не мога пак да се подпиша под тях. Нямам статия, от която се срамувам. Включително мога да ви кажа, че все повече нещо, което в началото на 90-те години беше скандално, но днеска виждам, че все повече хора идват на този гъл. Демокрацията, или по-точно изборите, които ние познаваме като еманация на демокрацията, са един изключително лош механизъм за управление на държавата. Това е един истински лош механизъм за управление на държавата и това е нещо, което никой, който се бори за избиране, за парламент, за правителство, за каквато и да било публична функция, не би се осмелил да ви каже с свободно сърце, но аз го вярвам това нещо. Доброто управление все повече минава през технологиите и все повече трябва управление да се поверява на технологиите и все повече това трябва да се изземе от ръцете на политиците и на хората като цяло, защото това е естествено тласкане на политиката към популизма. Вие говорите за постоянството като водещо качество, което така сте следвали. Така си сещам за една, не знам как да кажа, определение или по-скоро описание на кога може да определим един човек като постоянен и като заслужаващ нашето доверие. Това е, когато отсъства, ние може да кажем, а той какво би казал в този момент? Той е абсолютно предвидим в своето поведение. В този смисъл, говорейки за личностите качества, освен постоянството, кои според вас са другите две-три качества и навици, които водят до успеха? И много важно е да не се съобразяваш с догмите. Много важно е да не се съобразяваш с поверията, с табутата. Един безпристрастен анализ може да те доведе до една шокираща истина, ти не трябва да се плашиш от нея. Тя може да е шокираща за теб, шокираща за семейството ти, шокираща за обществото ти, за близките ти, за демокрацията, но ако ти вярваш в нея, нищо, че е шокираща. Кажи, подложи се на ударите. Подложи се на ударите, но си дай сметка, че в края на краищата тласкаш нещата към верния път. Има и друго много важно нещо за големите успехи. Това е да успееш да увлечеш много хора. Да имаш правилните цели, да имаш постоянството, но и да имаш таланта да увлечеш повече хора. Това, например, във висша степен важи за Брейк? Да, явно по-рано. Сега може да си кажете разни лоши неща за мене, защото мен няма да ми има. Да. Може да си помислите въпроси, че трябва да направим пауза. Господин Васи ще трябва да даде интервю в момента. Въпреки че се ангажира с интервюто, той не отказва частта си днес, което ние много се радваме, така че просто ще трябва да изчакаме той приключи с това. Вие си помислете въпроси, а ние в имена малка изненада, която се надявам, че ще вкараме на време. Добре, тогава веднага да. Може, ако някой иска да разгледа книгите, между другото, след това също ще имаме възможност, но ако някой иска да погледне книгите, отпред се, така че заповядайте се. Аз така много се боря за интерактивността. Формат така или че е интерактивен, но по един свой собствен начин. Така че ако някой иска да сподели някакво впечатление или да обърне внимание на някакъв въпрос, който искаш да зададе в контекста на разговора, по отношение на личността на Соломопа си и личния му път, аз след малко ще поведа разговора към политическата обществената среда и коментарите му в този план, така че не може да засегнем и този аспект на разговора, но ако някой ще, че нещо е пропуснато, нека каже. Не. Добре, мене ще е малко трудно сега да влезе в ролята на аниматор и да разказваш вицове. Очаквах, че някой... Моля? Да говорим за следващите инициативи на тук-там. Да, аз хубаво е, но не знам коя следващата инициатива на тук-там, което така много ме излага във вашите очи.
Но нека задам обратния въпрос. Мене ми се иска да влезем в някакъв разговор, докато няма сурмопа си. Има ли нещо, което ви се иска тук-там да направи? Което така ви се върти в бата или в самото събитие? Как ви хареса самото събитие? Някои от вас вече присъстват за трети и четвърти път. Искате ли някой да сподели някакво впечатление и да каже как това може да се промени, да бъде по-интересно организирано? Какво мислите за продължителността, за гости, които каним? Имате ли предложения за гостите? С някакво, с което да докарим? Здравейте, аз съм Станил. Всъщност инициативата, на която искам да я поканя, не знам дали е подкрепена си още от тук там, но може би ще я подкрепят. Аз съм доброволец към Столична община. Столична община набира доброволци за подпомагане на населението при бедствия и при аварии, при пожари и при такива неща. И осигурят екипировка на хората, обучения. Миналата седмица бях в тренировъчния център на БЧК в Лозен. Там имат симулатор на земетресение. Така че влизаш в един фургон, разтри с други, те ти казват какво трябва да правиш. Как да реагираш при земетресение, такива неща. Така че ако имате желание, мога да ви дам информация как може да се запишете и да участвате, да помогнете на обществото си. Столична община е първенец в цялата държава по създаването на такива формирования и се очаква в бъдеще всеки един град на такива неща, нали, които получават подкрепа и такива неща. Добре. Благодаря ти. Аз мисля, че виждаме много добър пример точно какво е тук там. Тук там е едно площадка, което иска да прави за тези от вас, които по-малко го познават. Да дава възможност на всеки от вас да се включа със собствени инициативи и предложения, да дава поле за изява, за дейности, които са обществено полезни, да създава някакъв разговор между хората. Може би ако някой има нещо, което е някоя кауза, която го вълнува и иска да сподели, да разкаже малко за нея, да го направи. Ако ли не, аз мога да покана някой, който знам, че има такава кауза. Там Велизара се усмихва отзад. Добре, тя не иска да разкаже, но примерно нека кажа аз какво друго се занимава тук, там един проект, който е наречен My Way. Аз може би не съм най-подходящия човек да разкажа за него, защото има други, които може би са по-активни, но това е един проект, който цели да... който е много подобен, между прочим, на тези инициатива тук, Рецепти за успех, иска да ориентира учениците професионално, като интервюира успели българи, професионалисти в различни професионални области. И тези интервюта бъдат записани на кратки филмчета, които бъдат представени на... Ето и занадата. Нека да върши само изречението, Бойко, който каза. Всичкото отгоре, да, ти отнес вниманието доста успешно, но всичкото отгоре говоря за инициатива на тук там. Аз може обясня защо. Добре, явно ще ви се подслади, тази информация. Проектът My Way има за цел да даде на много млади хора и деца това, което надявам се голяма част от нас имали, и това е така едно желание човек да израсти, да се развива професионално и професията да му достави удоволствие. Ако някой иска да помогне на този проект, нека се обърне към мен, да речем, как може да помогне той? Значи, проектът има нужда от ментори, това са хората, които ще бъдат интервюирани в съответната професионална област. Критериите за тези ментори са високи. С други думи, те трябва да са както професионален, тя и по някакъв начин етичен пример за младите ученици и за професионалната им ориентация. Господин Пасия, дете ли ягоди? И сега ще разберем, да, господин Пасия, дете ли ягоди? Имаме именичка сред публиката, тя е малко по-съмъжлива, така че не е съмъжлива, така че нека да поздравим. Нямаме песен за имен ден, но поне има е ягоди. Господин Пасим, какво не е за вас? Опитах се да провокирам участниците, гостите днес, така да
да зададат компрометираш въпрос или да отправят някаква критика, но явно не съм така, успял да ги... Аха! Ето там се повдига някаква ръка. Аз имам един въпрос. Нали казахте, че господин Паси може да управлява и самолет. Искам да питам, кое е по-лесно се управлява? Трабант или самолет? Ами... Нито едно двете не съм карал и затова питам въпрос. Все пак не искам да си придавам ненужна и излишна важност. Аз на самолет съм се возил. Наистина, карал съм, управлявал съм 2 часа F-16, което за мен беше забележително усилие. Аз не съм изживявал. Това е да усетиш 9G ускорение. Това е нещо, което не може да се случи всеки ден и истински забележително. И да ви призная, след единия полет бях останал с 4 кг. Забележително. Във втория полет, втория мисля, че беше, тренирахме нещо много интересно. Това беше поразяването на талибански бункер. Поразяване на талибански бункер с ракета Doom и ракетата го удари. И това е била една от стотиците тренировки, които въоръжените сили на Съединените щати са правили за бомбардиране на бункера на Осама Бен Ладен. Така че то не се случи в края на краищата тази офанзива срещу Бен Ладен, не се случи точно по този начин, но те са били са тренирани очевидно десетки различни сценарии и варианти и аз съм попаднал просто в един от тях. Но много по-високо технологично средство F-16 от който и да било автомобил на Земята. Трябва да си хубава. Добре, значи. Следващите рецепти за успех. Значи F-16 вие го управлявате с джойстик. Там няма штурвали работи, такива неща. Все едно играете на игра с компютърна игра. Значи траванта е по-трудно, казвам. Не, разбира се. Добре, освен рецепти за успех и вече рецепти за ослабване, 4 кг, което искам да ослабне, не знам как става. Искам така да, тъй като времето препуска, пък със сигурност и следейки по въпросите, много присъстващите ще се интересуват от вашето мнение за обществената ситуация в България, която ни заобикаля. Така че нека преминем и към тези въпроси. Нека започнем от това. Мен ми се струва, че този въпрос, следейки и задаваните въпроси, следейки обществения дебат, вълнува много от нас и от младите хора. Това е кое да стимулира младите българи, тези, които са чужбина, да се върнат в България, тези, които сме тук, да останем в България и може би една стъпка по-нататък, кое да стимулира чужденци, от други нации да идват в България и да живеят тук. Как можем да задържиме способните хора в България? Най-напред зависи каква амбиция имат способните хора. Ако те имат амбиция да постигнат нещо много изключително, те могат да го постигнат и през България, а по някой път и по-лесно в България, отколкото на други места по света. Често пъти в неуредени държави, каквато е нашата, много по-лесно се прави пробив, отколкото в уредени държави, като Белгия, например. Мога да ви дам един пример, ако в момента вземете една държава, добре казах Белгия, да вземе Люксембург, например, която е най-богатата държава на територията на Европейския съюз. Ако вие в момента решите да правите люксембуржка експедиция до Антарктида, не съм сигурен дали ще бъдете успешни. Обаче в началото на 90-те години, когато ние решихме да правим българска антарктическа експедиция в най-бедната държава в България, ние успяхме. И до ден днешен, ние вече от 93-та до година ще стане 2013-та, това са точно 20 години. 20 години имаме ежегодна антарктическа експедиция, която посещава ледения континент и прави своите научни изследвания там в различни научни области.
Така че това, че държавата е неуредена или бедна, не е пречка. Това често пъти може да бъде стимул. И там, където прекъснахме, когато излезах за интервюто, бях на път да ви кажа, че много е важно да запали национален ресурс. Голяма подкрепа. Вие трябва да запалите повече хора за своята кауза. Сега това, ако имате кауза, ако обаче вие искате просто да се реализирате, това също е възможно, но аз смятам, че ако реализацията е подплатена с една дългосрочна визия, с мечта, с нещо необичайно, е много по-лесно да го реализирате тук, отколкото другата. Това е моето впечатление, поне аз не съм, за разлика от вас, нямам голям опит извън България. Моя опит е 99% събран тук, в България. Но може би вие вече сте учили на други места, из Европа, из Америка, по-западна, по-малко западна Европа, и може би сте създали своите корени, своите връзки и своите... Деца казва, ако някой от вас е в някои от големите престижни университети, имате alumni club, или както там го казва, се казва, и че тези огромни връзки, тези хора вече са поставени на много сериозни позиции из целия свят. Бихте могли да постигнете много повече, отколкото човек, който е завършил Софийския университет, така както аз. Със сигурност няма рецепта, която е била валидна през 90-та година и която днес има същата валидност по отношение на българското общество. Обществото се развива, България се развива. Ние вече не сме много повече държава от Европейския съюз, отколкото национална държава. Европейския съюз все повече се превръща в държава. Ние ставаме част от държава, ние ставаме провинция на Европейския съюз, колкото и това да не се харесва на хората и колкото и да не обичат тази дума. Не сме столицата обаче на Европейския съюз. Столицата е в Брюксел. Ние бихме могли да се превърнем в столица по определени малки теми. И това, което ми, понеже тази дума, какво ми е мнението за това, което става в България. Това, което ми е истински болно, че ние нямаме в момента физиономия вътре в Европейския съюз. В Европейския съюз България не е намерила своята специализация, България не е станала говорител на Европейския съюз по нито една интересна тема. Не казвам съществена. Ние не можем да станем говорител на Европейския съюз по земеделието, където има огромни земеделски интереси от векове, обща земеделска политика от 50 години насам и така нататък, така нататък. Но, например, една област, Елена, тук ли ти е една от Венци? Да. Зарядно. Да, господин. Една област, в която България все още има шанс да се позиционира в рамките на Европейския съюз, е следната. През 2008 година един миниатюрен български екип, в който има възможността да участвам и аз, и моя екип от Атлантическия клуб, и съпругата ми Гергана, успяхме да прокараме през Европейската комисия политика за въвеждане на общо зарядно устройство за всички мобилни телефони. И какво е това общо зарядно устройство? Това е, дето се пъха от тази страна в телефона ми, а пък това е едно USB, което може да се сложите ето тук в контакта. Също това нещо може да го сложите в запалката на колата, също това може да го сложите и в компютъра. И с въвеждането на общо зарядно устройство успяхме да гарантираме спестяването на около 30 милиона тона въглеродни емисии плюс електронни отпадъци. Това е наистина нещо, което рядко се случва за първ път. Нова страна членка на Европейския съюз успява да наложи нова общоевропейска политика. Това беше тема, в която България можеше да се превърне в говорител. Тая тема се нарича екостандартизация. И по въпросите на екостандартизацията България съвсем спокойно, стъпвайки на този успех и гледайки по-напред, защото много други неща могат да се направят тук, има абсолютна наложителност от стандартизация на батерии за мобилните телефони, батериите за лаптопите, батериите за фотокамерите и така нататък.
В момента пиле е огромен екоресурс от разнообразните, от хаоса, не от разнообразните, от хаоса на тези електронни уреди. Та, България може да се позиционира, но за съжаление това, което аз усещам, че в момента на нас не липсва като държава и като правителство, е прекрасната българска дума – лидършип. Нямаме лидършип. Ето това е, което ни липсва в висша степен и това, от което в момента се ръководи вътрешната политика, е обратното на лидършипа. Това е колко по-интервюто, което да дадем до вечера по телевизията, за да сме популярни вътре сред избирателите. Това, че тази популярност след 3 дена ще е изфиясала, като ще се изпарила като лаш на сняг, няма никакво значение. Добре, Хабиб, къде виждате? Значи аз бих могъл да... Нали, едното от нещата, които вие казвате и примерите, които давате за изключително разнообразните и големи брой на идеите, които имате и една, може да си каже, иновация, която ние сме нали, в България постигната, включително и с ваше участие. Виждате ли потенциал или по-скоро къде виждате потенциала за други подобни иновации и защо какво е конкурентното, къде се намира конкурентното предимство на България и тази отличаваща черта, която различава България от други държави, която ние можем така да се застъпим и да развием, така че да се развиваме в международен план? Ние в момента българското руководство няма самочувствие на държава член на Европейския съюз. Бих казал, нямаме самочувствие на държава член на НАТО. Ние в НАТО нямаме профилиране, нямаме ясна физиономия. Ние не може да имаме абсолютно всичко в рамките на НАТО. Не може да имаме и авиация, и военноморски сили, и танкове, и разузнаване, и това е една. Трябва да имаме 2-3 области, в които да сме се специализирали, но когато в НАТО се каже България, изведнъж на всичките им светват тия 3 червени лампи в областите, в които ние сме силни. Това може да се... Съвсем хипотетично казвам, това може да е авиация, това може да е разузнаване, това може да е военна медицина. Но може и да са други, не претендирам това да са точните области. Но нямаме отново този лидершип, за който говоря. По същия начин и за Европейския съюз. И там нямаме собствената физиономия. Погледнете сега един най-елементарен пример – кризата в Гърция. Ами кризата в Гърция у нас се изследва така и наблюдава така, както се наблюдава слънчевото затъмнение. То е нещо, което се случва независимо от нас, ние може само да го гледаме, да му се радваме или да се плашим от него, или да... Аз съм гледал слънчево затъмнение, всички птици тогава отлитат, защото те се страхуват, не знаят какво става. Може да се страхуваме от него, обаче ние не правим абсолютно никакъв опит да трансформираме тази гръцка криза в някаква политика. Всяка промяна на околния свят е възможност за нова политика. Елементарно нещо. Гърците са изключително образовани хора, те са богати хора, те са хора с огромен опит в усвояване на европейските фондове. Защо това да не е момента, в който ние да кажем на гърците, забравяме българско гражданство, заповядайте, 1974 година, когато фашистската хунта взе властта в Гърция, гърците емигрираха в България. Хиляди гърци емигрираха в България и много добре се вписаха в българската действителност. Впрочем, ние имаме, ако щете, и демографска криза и това е един от най-големите въпроси, които не бих искал да го започваме в края на нашата среща, но една такава връзка с Гърция съвсем спокойно може да има и аспект на решаване на демографски проблеми. Дори ако имахме малко повече въображение в българските институции, можем да предложим поне като тема за размисъл, и следния вариант. В момента се обсъжда въвеждането на старата или по принцип на нова валута в Гърция. Въпросът е обаче защо трябва да си слагаме табута, защо тази валута да не бъде българския лев. Българския лев е една изключително стабилна в момента валута, която е защитена от връзката си с еврото, която се контролира от един международен валутен борд, който контролира всичко, което се случва в София.
И това е една валута, която може да се окаже резервна валута на територията на Европейския съюз. И това не се отнася само за Гърция, това се отнася и за държави като Косово, като Монтенегро, които нямат собствена валута, а върху чието финансови политики може да се упражнява контрол чрез една вторична валута, каквато е лева. Но аз не съм чувал такива, дори съм говорил с българските институции на тая тема, но не виждам изобщо готовност да се мисли за неща, които са различни от познатите на всички клишета. Добре, стимулирате отново съзнанието и въображението на всеки един от нас. Тъй като времето напредва, аз мисля, че така вече имаме, публиката има достатъчно материал за размисъл и за реакция, така че отваряме разговора и към вас, да зададете някой спонтанен или пък добре премислен въпрос. Да, заповядай. Ами, ако искаш, говори малко, само за да не губим време. Зависи правилната посока за кого. За кого правилната посока? За отделен човек, за държава, за Европа, за света. Ако е за отделен човек... За мен е доста. Мога да ви кажа за мен какво би било неправилна посока. Неправилна посока е да искам да стана в момента виртуозен цигулар. Това би било една изключително погрешна мечта, изключително погрешна цел. Това аз не мога да го правя и трябва да имам една система от контрол, която да ми казва, слушай, не си мисли, че всичко, което хвърчи, се еде. Всеки един от нас може да има различна цел, но вие имате кръг от приятели, търсете и нови такива, които да ви провокират да мислите нестандартно, които могат да ви кажат, да слушай, ти до сега си мислиш само, че можеш да си, да речем, учител по литература, но никой път не си мислил, че можеш да бъдеш прекрасен директор на училище или пък да бъдеш забележителен министър на образование. Така че правилната посока е онова, което ви идва отвътре. Правилната посока е въпрос на хармония. То не е нещо, което аз, външния човек, може да ви даде. Това е, което мога да кажа за правилната посока. А да се върна нещо, имаше един от въпросите тук за Wi-Fi мобилите. Тема, която аз обожавам. Някой е подразбрал. Да, в Атлантическия клуб ние в момента започнахме като една неправителствена организация, която се занимава с външна политика и сигурност. Но днеска сме разнообразили портфолиото с много други теми. Външната политика и сигурност остават, но вече не вземат 100% от нашия интерес. Много други неща вече излизат на преден план и технологиите са едно от тях. Като бяхме окуражени от успеха с общо зарядно устройство, се обърнахме към Европейската комисия с още една подобна идея. Европейската комисия да предприеме необходимите действия, за да се гарантира универсален достъп до Wi-Fi на територията на Европейския съюз. Това е абсолютно недопустимо в хотелите в центъра на Европа да трябва да плащаме по 10-20 евро на час за достъп до интернет. ООН вече е определил достъпа до интернет като основно човешко право. Това е основно човешко право. И ООН го определя това основно човешко право, провокирано от поведението на държави като Иран, които ограничават достъпа на своето население до интернет. Извинявайте, само че това, че хотела ще поиска от всеки един студент по 20 евро на час интернет, същото ограничение, каквото на иранското правителство, защото ако този студент има нужда от 12 часа от достъп до интернет, по 20 евро, това какво прави 240 евро на ден, къде ще се вържи сметката тази работа. Така че принципите, които ООН разпорежда за Иран, е много добре да бъдат прилагани на територията на Европейския съюз. Така че това е следващото нещо, с което много сме ангажирани. И третата така технологична област, в която е фокусиран Атлантическия клуб, това е космическото право.
Много искаме да, и това е една от следващите цели, които се опитваме да преследваме, да направим така, че България да изпрати нов космонавт, трети пореден космонавт. Имало е време, когато България беше шестата поред космическа сила на света и смятаме, че може да се стъпи на това минало и едно времешната космическа слава на България да бъде възродена. Това не е просто да изпратиш екскурзиан до космоса да пътува с кораба на Ричард Брансън. Това е да имаш програма, това е да имаш технологии, това е да имаш обекти, уреди, които да пращаш в космоса, изследвания, които да пращаш в космоса. И това е другото нещо, което пък в висша степен липсва в отношенията между България и технологическите лидери на света, каквито са Съединените щати и други водещи държави. Ние нямаме стратегическа визия за отношенията си с тези държави в технологичните въпроси и авангардните програми. Искам да видя програма, космически проект между България и Съединените щати, но за да се случи това нещо, първото е, че България трябва да се вплати членския внос и да влезе в Европейската космическа агенция. Ние в момента сме единствената от 27-те страни членки на Европейския съюз, която няма базисен договор с Европейската космическа агенция. Единствената. А сме били шестата космическа сила. Така че това е другото нещо, за което в момента което се занимаваме и издадахме първата, много сме горди, че първата в България солидна книга по темата космическо право. Може да видите на сайта на Атлантическия клуб www.atlantic-club.org. Посетете го и ако искате да ви пращаме съобщения за нашите събития, ще го правим с удоволствие. А пък ако някой от вас има някаква такава забележителна мечта, за която му трябва отбор от хора, които да го подкрепят, когато никой друг не го подкрепя, убедете ми се в случай, че по силите ни ще се радваме да станем ваши съюзници. Чудесно, значи от България, която единствено не подкрепя нещо, на място, където пък някой ще подкрепи нещо, което никой друг не подкрепя. Това е да, пълния контраст. Велизар, искаше да попита нещо отзад. Добре, значи конкретно въпросът ми е как си го представяте, защото първо първата ми мисъл е, че това е какво се случва, когато някой трябва да програмира тези машини, трябва да определи какви ще са ръководните принципи. Трябва да се виждаме пак. Много добра тема. Защо в края на срещата? Добре, де. Ще се опитам по най-краткия възможен начин да го кажа. Целта на едно управление е да се повиши качеството на живота. Качеството на живота е формула. Това е формула, която взима предвид, да речем 20-тина фактора, като средна продължителност на живота, качество на здравеопазването, качество на околната среда, пенсии, инфлация, застрашеност, мир, война и така нататък, вътрешна сигурност и прочие. Броя на кражби, броя на убийства и се изчислява едно число. Получава се едно число. Най-доброто качество на живота по тези статистики, които аз съм гледал, имаха Ирландия, Норвегия, някъде около 9 цяло и нещо. Най-ниското качество на живота в света има Зимбабве, 3,2. И целта на политиците е да могат да гарантират дългосрочно и устойчиво повишение на качеството на живота. Но, за съжаление, в тази формула за качество на живота факторите, които я определят, са противоречащи си. Пример, ако вие вдигнете пенсиите, което ще вдигне качеството на живота, това ще доведе до инфлация, която ще смъкне качеството на живота. Така че вие трябва да намерите една много точна формула, която да изчисли как да се повишават всички тези фактори балансирано, за да имаме устойчив растеж на качеството на живота за следващите десетилетия, за да не кажа и векове.
Когато Чърчил е казал знаменитата си фраза, че демокрацията е нещо много несъвършено, но нищо по-добро не е измислено от нея, той казва 47-та година. 47-та година не е имало компютрите, които днес ги имаме. Днес с компютрите, които ние имаме, можем сравнително лесно да изчислим как едно наше действие днес ще доведе до промяна в качеството на живота след 5 или 15 години. Това е една решима днес задача. Днешните компютри имат огромна бързина и огромна памет. И тя тези два параметъра непрекъснато се увеличават. Така че ние сме вече в състояние доста добре да апроксимираме управлението и ако имаме базисното разбиране, че какво е качеството на живота, тогава вече компютрите могат да свършат останалата работа. Разбира се, ние сме хора, които смятаме, че сме от една кръвна група. Ние имаме горе-долу едни и същи възгледи за живота. Има хора, за които качеството на живота е нещо друго. Това е света в отвъдното, например. Може би има други, които са постигат щастие или нирвана, ако са взривят на един площад в Кабул или в Ирак или някъде друга и предизвикат нещо. Това те знаят, че отиват в рай. За тях това е качеството на живота. Но за това, но за нас, западния свят, ние нямаме големи различия помежду си. И това е механизма за един механизъм, който очаквам, че ще дойде за управление. Този механизъм е неизбежен. Колко скоро ще дойде, това не мога да прогнозирам, но че ще дойде, това съм убеден. Повече може да видите на нашата уеб страница, в раздел публикации, една моя статия за електронната демокрация от 2007 година. За съжаление не е остаряла. Нещо много първично в тази посока, която и вие говорите, вече съществува и би трябвало да се прилага. Това е наречената оценка за въздействие. Когато решим да променяме политиката в една или друга посока, да може да изчислим какво ще бъде нейното последствие. Само че говорим за нещо. Да, говорим за нещо цялостно, нали, което не изчислява една отделна оценка въздействие за една отделна мярка върху едно отделно последствие, а изчислява всичко заедно. Аз съм в един малко такъв конфликт, позициите си на водещ и в лично качество, защото има време за още един въпрос, в публиката има и въпрос и аз имам още един въпрос. Така че, да, ще измоляваме и казвам. Да, те давам предимство на дамата и после ще задам моя и ще ориентираме към приключване. Здравейте, казвам се Весела. Аз искам да ви попитам следния въпрос, обичам вашия професионален път, за това, че сте прекарали по-голямата си част от професионалния път в политиката. В момента се занимавате с това и предполагате, че в бъдеще ще продължите да се занимавате с това. Няма добро да сменяте професията си. Мислили сте върху това каква е рецепцията за успех на България? Вие споменахте някои неща, споменахте какво вие сте направили си, ваши колеги, съмишленици са правили редица неща в годините, но някак си така не се забелязва глобално от всички в България и вие споменахте НАТО и Европейския съюз. Ако си представим, че както сме отскоро членове на Европейския съюз, ако си представим, че България, че Европейския съюз е един пазар, а ние сме България една фирма и ние тепърва трябва да навлезем на този пазар да се наложим, кое според вас са тези няколко първи неща, които ние трябва да направим, наистина хем да захраним българското самочувствие и не само да го захраним, а да покажем, че ние можем да правим определени неща и с това да захраним българското самочувствие. Ако вие днес имате възможност, имате ресурси, властта и сте на позиция, на която можете да промените нещата, те не могат да се променят от днес за утре, но да си представим, че можете. Кои са тези неща, с които бихте стартирали, които смятате, че наистина в дългосрочен план с общи усилия биха довели до успех? Благодаря. Благодаря се за въпроса. Ами бих очертал две неща. Първо за НАТО и Европейския съюз, това е част от миналото. Няма какво да говорим повече за НАТО, то е станало. Ние трябва да гледаме в бъдещето. Сега все едно да говорим за съединението и за независимостта. Те са част от миналото. Между другото, членството ни в НАТО е много приличащо на независимостта, а членството ни в Европейския съюз много прилича на съединението. Така че това е някаква реинкарнация на тия два процеса, веки нещо по-късно. Но и НАТО и Европейския съюз, много по-голяма степен Европейския съюз, това са трамплини.
Това не са цели, това са средства. Въпросът е, че тези средства ние в момента не ги използваме. Значи това е трамплин, на който ти трябва да скочиш, да се отласнеш и да отидеш в нова орбита. Но ние казваме, не, ние го имаме този трамплин, ето го, той е там, какво ще скачаме на него. Това е, дори ще отиде малко по-нататък, още едно сравнение бих направил. Европейския съюз не, служи не само като трамплин, той може да служи и като мотика. Мотика, с която може да си прикопаеш лозето, обаче може да служи и като мотика, която да я настъпиш. И ние в момента много по-често настъпваме тази мотика и тя ни удря по челото. От тук шамар, от там шамар, това не сме направили, това не сме направили. Не използваме по правилния начин Европейския съюз. Петте неща, които смятам за приоритетно, спешно важни. В момента България няма дългосрочна цел. Откак влезахме в Европейския съюз, т.е. от 2 януари 2007 година, а тогава вече американските бази бяха готови, ние не сме формулирали нова дългосрочна цел на България. Първото нещо, което смятам, че трябва да се формулира, това е членство на присъединяване на България към клуба на 4-те най-качествени икономики. Това е Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Членство в ОИСР, цел номер едно. Профилиране на България в рамките на НАТО, което е по-малка цел, и профилиране на НАТО на България в рамките на Европейския съюз, което е много по-голяма цел. Демографска политика, което е изключително важна и една от най-пренебрегваните цели на България. Демографска политика, това е нещо много, това е планета. Защото в рамките на демографската политика влизат икономическа политика, влизат миграционна политика, влизат образователна политика и така нататък, и така нататък. Това е нещо голямо. Но демографията е един от тези пет компонента. И другия от тези пет първи компонента бих казал, че е образованието. Образованието, което не е тайна, е на доста ниско равнище в почти целия Европейски съюз, на много по-ниско, отколкото средно за Европа в България. Смятам, че в областта на образованието би могла да бъде извършена наистина еволюция, защото ние в момента вкъщи гледаме 4 деца. Така че има възможност да следим по техните учебници какво те учат. Те учат по правило неактуални неща, по правило маловажни неща и по правило скучни неща. Значи комбинацията от маловажност и скука е коктейл Молотов за образованието. Ако мога да си позволя една мечта по темата образование, тя е следната. Ако имах тези ресурси, аз бих дал образованието, бих ангажирал, бих аутсорсвал образованието на National Discovery, на National Geographic, на Discovery, на Animal Planet, на History Sat и така нататък, всички от тези програми, които и моите деца и аз гледаме с удоволствие и от тях научаваме много повече и по-качествена информация, отколкото информацията, която виждам в учебниците. Снощи гледах един феноменален филм по National Geographic, феноменален филм за големия взрив, в който водещите светила по физика от цял свят обясняват, че всъщност в момента се заражда една нова теория, че този Big Bang, големия взрив, не е бил само един, а това е една непрекъсната поредица от взривове и че ние не живеем в една вселена, а живеем в така наречения мулти-юниверс, не бъркам термина, но в една поредица от вселени, в които са толкова много наброй, че вероятността да имаме повторение на нашия свят някъде друга, да има идентично повторение. В момента някой друг като мен да говори с този микрофон в друга планета е много, много, много голяма. Обаче очакват, че тези мозъци очакват, че тази теория би била потвърдена през следващите 100 години. Но успокояващото е, че науката се развива по-бързо, отколкото нашето представи за нея, така че може и по-скоро да стане. Добре, и към финалния въпрос, въпреки че минахме времето, но той мисля, че се отнася за голяма група българи, малко да се върнем отново на българското поле. Вие споменахте за
някакво повтарящо се съединение в нашата история. Аз бих търсил паралела на едно евентуално съединение на малко по-друга плоскост. И то е свързано малко и с нашата публика днес. Това са българите в чужбина, тъй като една голяма част от българите напуснаха за последните десетилетия България. Ние, които сме живяли в чужбина, аз от 2 години съм в България, но преди това дълго време бях в чужбина, наблюдаваме как поради една или друга или трета причина правото за гласуване в чужбина е ограничено. По различни начини, включително и чрез ограничаване на физическите места, в които може да се гласува. Моят въпрос е защо това се случва? Има различни, различни движения, включително актуални, включително и от изминалата седмица, от различни така по-широки обществени групи в чужбина, повече държави, не от някаква конкретна държава, които искат да променят това нещо, включително да дадат право, примерно, на българите с двойно гражданство да бъдат избирани, пасивното избирателно право, което за сега не е налично. Въпросът ми към вас е, защо мислите, че поредица от различни правителства и управляващи ограничават тези възможности за това българите в чужбина да участват активно в избирателния процес? Трябва ли нещо да се промени и как може да се промени? Въпросът е зададен право в целта, така да се каже. През 2005 година, това беше край на моя мандат като министър, трябваше да организираме изборите в чужбина. Това по традиция и по здрава логика, винаги в областта на Министерството на външните работи. За целта аз дори поканих специален, нарочен заместник министър, назначихме, който да се занимава изцяло с изборите в чужбина, като реших, че сега ще направим революция с изборите в чужбина и отворихме невероятен брой секции. Значи такъв брой секции, вероятно, никога преди и никога след това не е бил отварян. Извън граница, в Америка, в Германия, в Италия, където са седите, а междувременно пък не щеше през предишните 4 години бяхме лансирали една друга сравнително новаторска политика за драстично разширяване на мрежата от почтните консули на България в чужбина. И въпросните почтни консули също бяха елемент от разширяването на мрежата за гласуване. Оказва се, че титаничните усилия, които положихме, можеха да се оприличат на поговорката «Напълнала са планината и родила мишка». Резултатът от нашите усилия беше... Мисля, че съм изключил на едно. Като какво така е добре, но да. Титаничните за финал. Това да не е Кърмина гора на Карало. Не. Така че оказва се, че това усилие, така да се каже, не даде резултатите, които искахме. Като в резултат от всичко това се оказа, че един гласоподавател извън границите на България коства на всички български избиратели, да речем 50 лева, докато един избирател на територията на България коства 1,50 лв. Нещо. Имаше огромна инвестиция за гласуването в чужбина. Аз лично не бях, така да се каже, недоволен или неудовлетворен от това нещо, тъй като поради изключително тесния контакт, който поддържахме с българите в чужбина през 4-те години на нашето управление, пък и царя беше емигрант, много от министрите в нашето правителство бяха бивши емигранти. Просто българите в чужбина гласуваха за нас. Значи, нямам 3 депутатски мандата, ако не се лъжа, спечелихме от българите в чужбина и ние бяхме партията, която най-много спечелихме. Така че казвам го като човек, който трябва да бъде лично удовлетворен. Но сега да оставим на страна лична, партийна и прочие удовлетвореност, нека да се върнем към логиката на управлението.
Логиката на управлението и логиката на демокрацията е свързана с следното нещо. Винаги, винаги, винаги правата трябва да бъдат пропорционални на задълженията. Винаги. Ако кое е основното задължение... Е записано ли в Конституцията? Значи това, което е записано в Конституцията, то после е уточнено с много други закони. Значи това, което е, например, в Конституцията е записано, че всеки има право да гласува, обаче ако ти, например, не си си извадил лична карта, ако не си си извадил паспорт, ако не си си извадил ред реквизити за това гласуване, ти не можеш да упражниш това право. Но е да имаш правото, а друго е да имаш правилник за това как да го упражниш. То е сложна работа. Ако трябва и Конституцията може да се промени. Аз не казвам, че Конституцията е съвършена. Аз съм един от авторите на тази Конституция и тя има много, много пропуски. По тая тема съотношение между права и отговорности, например, там имаме много сериозен дефицит при изграждане на президентската институция. Ние изградихме една президентска институция, която разполага с невероятни права и нулеви отговорности. Президента, правата му се упражняват чрез това, че той назначава над 100-200 или 300 най-ключови, над 300 може, 500 да са, най-ключови фигури в държава. Той назначава всички генерали, той назначава всички посланици, той назначава една трета отборна на МНБ, назначава една трета отборна на СЕМ, назначава главен прокурор, назначава шеф на една служба, на друга служба, на пета служба, назначава какво ли не. Това е невероятен кадрови ресурс, а в политиката кадрите са най-големия ресурс. Срещу това, какви са отговорностите на президента? Какви са? Някой от вас знае ли една отговорност да носи президента? Аз не говоря за президента Плевнелиев или Първанов или Стоянов или Жев. Говоря за институцията президент на Република България. Нула! Нула! Не трябва ли да се явява в парламента? Моля? Не трябва ли да се явява в парламента? Въобще! Не? Въобще! Пропуск. Те дори сега постфактум искат да направят на Първанов една анкетна комисия за помилванията. И това е доста спорен въпрос. Има ли право парламента постфактум да контролира дейността на отишлия си вече президент? Изглежда, че Конституционният съд на пъти това нещо да каже, че няма право. Така че, ако теглим темата към Конституцията, казвам, Конституцията ни не е идеална. Нека да не се опираме на пороците на Конституцията и да ги мултиплицираме в по-нататъчното управление на страната. Това, което обаче за мен е аксиома, че отговорностите трябва да са право пропорционални на правата. И затова, ако искаме ние наистина да реализираме правото на нашите сънародници зад граница ефективно, да участват в управлението на държавата, ние трябва да ги мотивираме. А как се мотивира това? Хора най-добре се мотивират, когато към тези права ти добавиш и задължение. Кое е основното задължение в демокрация? Кое е основното задължение в демокрация? Да гласуваш. Не. Не. Ти си плащаш данъци? Да. Да. Значи, основното задължение в демокрацията е ние да си плащаме данъци. Това е първото. Или както тези от вас, които идват от Америка, знаят най-добре, има две неща, които са неизбежни – смъртта и данъците. Така че обвързване на правото на глас с плащане на данъци, пък където се казва, ти може и да си на луната, като си плащаш данъците, гласувай си, всичко е прекрасно. По отношение на двойното гражданство, напълно приемам тази идея, смятам, че това е отживелица хора с двойно гражданство да бъдат дискриминирани. Какво значение има дали аз имам в момента и португалско гражданство, или английско, или някакво друго гражданство, особено пък в рамките на Европейския съюз, това са условности, които си отиват една по една. Отиват една по една. Така че така смятам, че най-много ще мотивирате нашите сънародници зад граница да участват в управлението, ако ги поканите да си платят данъци. Аз платил ли съм някъде данъци, направил ли съм инвестиция в каквото и да било, може да е в къща, може да е в град, може да е в държава, тогава вече аз милея за тази държава. Помислете си, ако аз участвам, пак казвам, Конституцията е несъвършена, за момент да го оставим на страна,
Ако аз трябва да участвам в управлението на моята кооперация, където си плащам редовно вноската за смет и за всичко останало, по един начин милея, и елате да ме питате как да участвам аз в управлението на сградата от среща на площад Славейков, където нито плащам, нито съм причастен, нито толкова ще ме заболи, ако нещо се случи там. Така че това е една много важна връзка и това е нещо, което за пореден път ви казвам, няма да се... Ако аз съм популист, ако аз искам да се харесам на българите зад граница, ще кажа, това правителство, то не ви дава сега да гласувате, вие трябва и така, така, така. Не, аз съм честен човек, казвам е нещо, което е абсолютно непопулярно, но смятам, че това е фундамент на демокрацията. Добре, благодаря ви. Усещам, че този разговор може да го продължим в някой друг момент, но днес като определено времето ни стече. Благодаря за вниманието на всички. Мисля, че беше една много разнообразна дискусия, разговор. Каня ви отново да се видиме в сряда. Нали, така беше Бойко, на среща на тук-там. Тя ще бъде къде? Мокис, който се намира да виждуваме така. Да, заповядайте всички и ще се радваме отново и на тези събития да се срещнем. Лека вечер. Приберете се.